Не мога повярвам. Търсачката на Samsung Flip 7 за приложение не работи. Гледай. Не работи. Търсачка, търсене. Он. Не работи. Гледай. Трагедия. Другите такова работят, обаче търсачката. Но. Срам. Срам. Утре ще вземем решение за новия нападател. Гле. Проработи. Кажи ми, как става тази работа? Катаричка рунтавеюка, грух. Катаричка рунтавеюка, грух. Грух, грух. И котката я гонеше. Би трябвало в един момент, когато някакви странни лица, интересно, колко ще ми е зума? аз ги наричам от контингента Какво на душиш, ма? непреситните птици, оглавяват всичко и те Какво говорят от душиш? името. Да правим впечатление, че на Ай, стига. колегата гинеколог, Изчезвай. Слави Василев изчезна. Изчезвай. Не, това вашата... Всички катарици вън. Вашата